Соларните системи за подгряване на вода се радват на постоянно нарастващ интерес. Това се дължи на тяхната екологичност, достъпност и ефикасност. Една оптимално изградена система може да спести разходите за подгряване на топла вода и да върне вложената от домакинствата инвестиция в период от няколко години. Полезният живот на една добре поддържана система е между 15 и 20 години. Соларните системи преобразуват слънчевата енергия в полезна топлинна енергия. Те се използват както за подпомагане на отоплителните ни нужди, така и за подгряване на битовата гореща вода. Соларните системи са чист и икономичен източник на безплатна възобновяема енергия. Те са добър избор за всяко домакинство. За да се постигне оптимален резултат, системата трябва да се уразмери максимално точно спрямо потребностите на конкретното домакинство. Нужно е слънчевите колектори да се монтират по начин, позволяващ максимално улавяне на слънчевите лъчи. Обикновено идеалното място е наклонен покрив с южно изложение. Използвайки соларната система, ще сте по-малко зависими от непрекъснато растящите цени на конвенционалните изкопаеми енергоизточници.